Една селена B215 в много добро състояние, която е произведена за износ. B216 е на старият обхват, а тази е на 88 до 108 МГц FM УКВ. Ето тя фабрично е направена на сегашния стандарт. Реклама. Часът няма значение. На вашия дом. Стилен дизайн, отлична топлоизолация, висока сигурност, врати грижа за бъдеще. Bank.bg. Централна кооперативна банка. Важният си ти. Toujours la môme des fougères, la gamine qui joue dans la terre, la petite fille aux papillons qui se pique au pic des hérissons. Je fais toujours la môme des sauterelles, la bonne copine des coccinelles, la petite fille des champs d'oiseaux qui se cache au milieu des roseaux. Je fais toujours la môme qui courait dans les champs jusqu'à la faune. Ето колко добре фабрично е изработен FM обхватът на 88-108. На смърт, отечеството ни губи един добър гражданин, семейството му един примерен съпруг, верното тяло един достоен за подражание техник. Мир на праха му и Бог да го прости. Край на цитата. В тази статия, разбира се, ние се